Здравей хора, днес ще играем на Geometry Dash. Да, отдавна не съм снимал на нея. Епизод... не знам кой. И да, вече виждате, рекордът ми е 75%, защото толкова много време мина и не съм снимал от много време на Geometry Dash. И затова доста си го подобрих рекорда. Да, нека да започваме. Чакайте малко да сваля музиката. Извинете, ако по време на клипа се чуят някакви работи, лично на принцип прибавям и дядо ми ще е тук и лая, защото много се изненадавам, ако ме чувате. Извинете се за всичко. Това не е какво да направя. Умряхме. Добре, не беше на баш също това. Това е друга бутинска умрахме. Отсина нямам който окей. Казвам чакай на шеф.
Добре, сега колко секунди ще станат? 6 минути, затова това може да прекаля малко, няма да станат 7 минути. Когато стигна напред, и тогава ще прекаля. Бе, ако съм бе да си на рекорда... Добре. Айде, вече не съм. Ще станем 8 минути. Бе, кажи бързичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал и чао!